Направи ми път! По време оно имало двама войни. Бих убил за едно люто роло с риба тон. Ти също си вземи нещо. Но братята се отчуждили и навлезли в ерата на средната възраст. Тате, чичотът ще дойде ли тази Коледа? Миличка, понякога хората се отчуждават. Чичотет, така ми липсваше! Вземи, дете! Не всичко се решава с пари! Напротив, Тим! Все същият си си! Пораснало сукалче! Я лапай! Ти лапай! Махни го от лицето ми! Извинете! Ще ви прекъсна тук. Очарователно си бъбрите, но я лапайте и двамата! Тя говори! Яко! Тук съм по семейна работа! И вече съм ви шеф, мъжаки! Бебекорп разработи нова формула, която прави възрастните бебета за 48 часа. Искаш от мен пак да стана бебе? Хей! Е, има и такъв етап. Оу, Бебекорп прави пълно изтриване на паметта след процедурата. Е, каква е кризата? Един зъл гений обучава деца да бъдат адски лоши бебчета. Не! Това е революцията на бебетата! За да сме под прикритие, ни трябва да ги зировка. Какво ми стари? О, стикаде! Да не сме на лодка! О, не! През 2021. Благодаря ти, че винаги ми пасиш гърба. Нали си ми, брат? Семейството е за това. Да се подкрепяме. Да побързаме преди ефектът да е отминал! Какво? Какво си мисля, Дурче, в това дребоцъчно кимоно? Оле-ле, оле-ле, оле-ле! Убеден съм, че парите са изход. Чакай, какво стана? Бебе Бос. Семейни работи. Скоро в кината.